Днес ще изкажа непоисканото си мнение за видеото на Венцислав Зисов, в което той говори за това, че е получил хранително разстройство заради тренировките си в фитнес залата и някакви такива други работи. Защо на видеото на Венцислав Зисов? Първо, защото 11 часа пред нощта, нямам абсолютно никаква идея какво да бъде видеото, Венци ще ми донесе лесни гледания и ми се отдава да правя коментари. В дневен ред темата ще бъде малко по-сериозна, или как фитнес индустрията и, разбира се, социалните мрежи почти прецакаха живота ми. И дори за даден момент всъщност успяха да го прецакат. Заради фитнес индустрията аз бях развил, мисля, че е булимия и може би лека форма на анорексия. Венци в началото на видеото сподели, че това нещо е било засилено поради социалните мрежи. И аз съм напълно съгласен с него, просто в днешно време не се състезавате само с хората, които са във вашия кръг или във вашия град или каквото и да било. Вие гледате хора, които са световно известни, изключително добри в каквото и да било и се опитвате да бъдете като тях за изключително кратки периоди от време, което е практически невъзможно. Плюс това, че се сравнявате с хора, които имат гена, вече са изградили името си с години труд, изградили са своите знания и така нататък, а вие искате да го постигнете за 2-3 месеца. Това, което искам да ви кажа, е, че е напълно невъзможно да бъдете по-добри от човек в Инстаграм на живо. Тоест, колкото и да сте добри, вие на живо ще изглеждате по-зле, отколкото той изглежда в Инстаграм. И това са животите на абсолютно всички хора. В социалните мрежи всичко е завишено изключително много и няма нищо общо с реалността. Паче един индивид като мен е средно статистически успя да го развие това нещо. Нито се състезавам, нито според една част от вас съм отдаден особено много на фитнес. Всичко започнало там, че аз и мислих... Затова как Венци не се състезавал, не бил особено отдаден на спорта и някакви такива работи, как би се получило такова нещо. Ами вие дори да не осъзнавате, винаги се състезавате с някой. И както казах, преди социалните мрежи се състезавали с много по-малко хора, отколкото сега. И той е искал да бъде като тях, искал е да бъде харесван като тях, искал е да има жените като тях и парите като тях. Но това е невъзможно. Тика, около 20% от трениращите имат някакво хранително разстройство. Разбира се, малко по-големия процент са жени, но има и много мъже. Особено... А за това нещо, че 20% от трениращите хора имат някакъв вид хранително разстройство, лично според мен и по мои наблюдения са много повече от 20%. Като може би и аз съм имал нещо такова, но това беше в моя най-тежък основен период, в който аз сам съм си виновен, както Венци сам си е виновен. Просто сме били преклено глупави и не сме знали какво правим и тук не е виновен спорта, виновни сме ние и нашите комплекси. Всичко започнало там, че аз си мислих, че ако изкарам почки, момичетата ще ми се нахвърлят. Все пак по мое време известен беше Конър Мърфи, той изребяваше момичетата като ходеше без тениска. И сега аз като си свалех тениската, па не беше същото. Той мускул нямаше. А това за момичетата, и за плочките, и за тялото като цяло, вие сте мъже. И няма как да имате всички жени на света, само защото изглеждате добре. Това просто забравете да се случи, без значение колко добре изглеждате. Това е просто нещото, което хората виждат първоначално, като се видят с вас. След това, ако вие нямате качества, няма как да имате всички жени на света. Нещо много важно, ако искате да помогнете на мен и на канала ми, може да си закупите хранителни добавки от Proof Nutrition с код PRESSY10 за 10% отстъпка. Разгледайте им сайта, скоро ще има и нови продукти, доколкото разбрах. Това ще бъде днешното видео. Ус!